Добър вечер на 26 септември, вторник. Вие сте с новините на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 22 часа започваме с акцентите. Силна буря и изкорени дървета в Пловдив падна част от тавана в приходната агенция. Продължава разцеплението в крайно дясната партия Алтернатива за Германия. Ирак и Турция започнаха големи военни маневри по общата граница с иракски Кюрдистан след проведения референдум за независимост. Премиерът Бойко Борисов е провел среща с представителите на Обединени патриоти Красимир Каракачанов, Валери Симеонов и Волен Сидеров в Министерския съвет. По време на разговора е било потвърдено, че няма проблем в коалицията и че лидерите ще се събират по-редовно, за да изчистват недоразуменията помежду си. До срещата се стигна, след като миналата седмица вицепремиерът Валери Симеонов заяви, че липсва диалог с министър-председателя и че в коалицията има търкания. Колегата му Красимир Каракачанов обаче опроверга да има проблемна комуникация. Не, никога не сме имали търкани с патриоти. Проведе ли се коалиционния? Проведе се, защото аз и Валери бяхме цяло лято на работа, а другите бяха в почивка и малко имаше напрежение в това отношение. Че редовно, понеделник или вторник, зависимост от това дали сме тук всичките, събираме, говориме по всички теми. Примерно едно от основните, за което беше упрекнат Валери Симеонов, за това, че във Фейсбук ДНСК е казал, че ще бъде сменена шефката. Ами той му го е казал Нанков на Министерски съвет, така че върху него се изсипа много напрежение, защо през Фейсбук едно уволнява човек. Аз му дължа извинение за това, че министър Нанков, след като му е казал, че ще бъде сменена, не е излязъл да го каже публично. Въпреки че премиера Борисов увери, че няма напрежение в управляващата коалиция след проведената среща с лидерите на патриотите, Корнелия Нинова обяви точно обратното. Какви са аргументите и вижте в следващия материал. Въпреки че управляващите отричат да има търкания в коалицията между ГЕРБ и Обединените патриоти, според лидера на БСП Корнелия Нинова, случващото се в правителството е тревожно. Не са се събрали за правене на политика, не са се събрали за програма, както се вижда, да си раздадат власт и постове. И понеже Валери Симеонов го изговори на глас, днеска са ги привикали да се окрутяват. Ще се окрутят, като им дадат още някоя порция от властта. Нинова направи паралел между изборната ситуация в Германия и българската политическа действителност. Учудващо тя заговори срещу голяма коалиция ГЕРБ БСП, въпреки че подобен вариант не е на дневен ред. Нинова обяви, че визира кръга около Георги Гергов, който искал голяма коалиция. Казваме го на наши и на чужди, които в момента продължават, скривайки се зад името и интереса на България, да работят за събирането на БСП и ГЕРБ. Затова гледайте Германия и мислете за България, ако наистина сте родолюбци. БСП лидерът коментира и новият състав на ВСС и отрече твърденията за политически договорки около избора на членовете на Висшия съдебен състав от парламентарната квота. Но на фона на сегашния ВСС, който знаете, че е обременен от доста съмнения, скандали и така нататък, вярвам, че новият състав на ВСС ще даде доказателства за истинска борба с корупцията и реформа в съдебната система. Но към това трябва да прибавим и очакваната дискусия и приемането на антикорупционния закон. Корнелия Нинова обяви още, че започва поредица от регионални и национални срещи за обсъждане на параметрите на бюджета за следващата година. Съдийската колегия на ВСС единодушно прие оставката на председателя на Софийския градски съд Калоян Топалов. Тя беше депозирана пред съвета по пощата преди няколко дни. Всички 11 членове, които бяха днес на заседанието, гласуваха Топалов да бъде освободен и от съдебната система. Тридневната мисия на Европейската комисия по механизма за сътрудничество и оценка започва работа днес в София. Експертите от Еврокомисията проведоха среща с представителите на законодателната, изпълнителната и съдебната власт и ще изготвят годишния доклад за напредъка на България в съдебната реформа.
Този път докладът се очаква да бъде оповестен по-рано, а не както е обичайно през януари. Причината – Европейската комисия не иска да отправя препоръки по отношение на страна-членка, която по същото време е председател на Съвета на Европейския съюз, а България става такъв на 1 януари 2018 година за период от 6 месеца. Акцент в разговорите на европейските експерти у нас ще е приключилият избор на нов Висш съдебен съвет, прякото гласуване на следователи, прокурори и съдии, както и избирането на парламентарната квота, което за първи път бе осъществено с конституционно мнозинство. Еврочиновниците се интересуват и от все още не приключилата процедура по избор на нов председател на Върховния административен съд. Изборът на съдия Георги Чолаков за председател на съда е възможно да бъде върнат от президента Румен Радев, който настоява кандидатурата да бъде прегласувана от новия състав на кадровия орган на съдебната власт. Представителите на комисията от Брюксел ще обърнат внимание и на новите правомощия на инспектората на съдебната власт, както и новите изисквания за деклариране на имущество и доходи от магистратите и техните близки. Общи европейски сили за намеса, общ бюджет за отбрана, общ бюджет за еврозоната и постоянно създаване на европейска гранична полиция. Това са само част от предложенията, които френският президент Емануел Макрон очерта в реч за визията си за трансформирането на Европейския съюз. Той се обяви за засилване на френско-германското партньорство, което да даде нов тласък на блока. Ключовата реч на френския държавен глава идва малко след парламентарния вот в Германия, но преди формирането на правителството в Берлин. Президентът на Франция Емануел Макрон представи предложенията си за реформиране на Европейския съюз, който определи като прекалено слаб, бавен и неефективен. Сред мерките, които очерта Макрон, са създаването на общи европейски сили за намеса, общ бюджет за отбраната и постепенно създаване на европейска гранична полиция. Той поиска и общ бюджет на еврозоната, както и създаването на европейски сили за гражданска защита, които да действат в случаи на природни бедствия. Една по-уязвима Европа, изложена днес на вълните на глобализацията. Единственият път, който гарантира бъдещето ни, е възстановяване на суверена, единна и демократична Европа. И трябва заедно да имаме смелостта да го направим. Европа трябва да бъде икономическа и финансова сила. Европа, която познаваме, е твърде слаба, твърде бавна и твърде неефективна. Тя може да ни осигури истински суверенитет и възможността да съществуваме достойно в съвременния свят. Френският президент също така предложи и да се създаде Европейска прокуратура за засилване на борбата срещу тероризма. Макрон предложи още националните военни части на държавите членки доброволно да приемат войници от всички други европейски държави. Макрон заяви, че Великобритания, която в момента води преговори за напускане на Европейския съюз, след няколко години ще може да намери своето място в една реформирана Европа, ако пожелае. Той предложи засилване на френско-германското партньорство, което да даде нов тласък на Евросъюза. Официални представители на Елисейския дворец заявиха, че Макрон се надява въпросите, които повдигна в речта си, да бъдат взети предвид при преговорите за коалиция в Германия. Малко след като съпредседателя на популистката партия Алтернатива за Германия Фрауке Петри съобщи, че я напуска, лидерът на партийната листа Александър Гауланд заяви, че формацията ще смекчи риториката си. Именно острите лозунги на формацията бяха посочени като аргументи от Петри за решението и разногласията в партията. Идват само два дни след като тя зае третото място на изборите за Бундестаг и ще разполага с 94 депутатски места. Популистката партия Алтернатива за Германия, която водеше предизборната кампания с остри лозунги, ще смекчи риториката в Бундестага. Това увери във вторник лидерът на партийната и листа Александър Гауланд на учредителното събрание на парламентарната група. Кампанията завърши и ние чувстваме по-голяма отговорност на първо място пред нашите избиратели. Риториката ни в парламента ще е различна, а не като през кампанията. Гауланд съобщи също, че той ще ръководи парламентарната фракция на Алтернатива за Германия, заедно с втория лидер на листата Алис Вайдел. Междувременно съпредседателката на формацията Фрауке Петри обяви, че напуска партията. Това става само два дни, след като формацията зае трето място на изборите за
Бундестаг. В понеделник тя обяви, че няма да участва в парламентарната фракция на Алтернатива за Германия в Бундестага заради разногласие с радикалното крило на партията. Петри беше изместена като водач на листата на изборите от Александър Гауланд и Алис Вайдел, което доведе до голям скандал между крайно дясната и по-умерената фракция. Тя разкритикува острата антиислямистка и антимигрантска риторика на ръководството и изтъкна, че тя ще отблъсне традиционните консерватори и ще остави партията в опозиция. В неделя Алтернатива за Германия спечели 12,6% от гласовете на избирателите и стана първата крайно-дясна партия, която ще заседава в Бундестага от 60 години. Партията ще разполага с 94 депутатски места. Преговорите за съставане на кабинет в Германия вероятно ще продължат до Коледа, според журналиста Мария Стоянова. Европа, в частност България, имат нужда от действащо германско правителство. Със сигурност обаче се очертават трудни преговори, прогнозира Стоянова. Кой с кого ще управлява Германия през следващите 4 години? Този въпрос е основен след изборите в неделя. Едно е ясно, преговорите ще са трудни и дълги, но със сигурност ще приключат до Коледа, прогнозира журналистът Мария Стоянова, която от години следи политическата обстановка в Германия. Все повече германци са биха били удовлетворени според проучванията от едно ръководство либерали, консерватори и зелени. Нещо, с което в Германия няма опит, така че дни трудни преговори коалиционни започват. Това, че Ангела Меркел не желае да обърне гръб на социал-демократите, е голям знак за тази значителна част от германските избиратели. Т.е. не е компромис, а по-скоро жест. Въпросите, по които партиите трябва да търсят сближаване, са доста спорни и противоречиви. Например, подхода с бежанците. Зелените настояват за по-хуманен подход. Десните формации пък са под натиска на своите избиратели, които 1 милион от тях отидаха при Алтернатива за Германия, при крайно десните. Идват либералите със свои изисквания, свързани с икономиката, свързани с финансовия съюз и в Европа. Всичките тези важни теми, които обаче трябва да засегнат и социалната справедливост в Германия. Въпреки че преговорите още не са стартирали, в пространството се появиха имена на министри за бъдещия кабинет. Едно прелюбопитно име, например, е на лидера на зелените Джем Йоздемир за външен министър. Той е дете на гастарбайтери, дошли преди 50 години в Федералната република, спомогнали за икономическия бум на страната след Втората световна война. Но той е един човек с много категорична позиция, много критична позиция по отношение на официалното турско ръководство. Изборите от неделя според Стоянова показват, че германците искат и нови лица в управлението. Турция и Ирак започнаха съвместни военни учения на границата между двете страни. Причината е провеждането на спорния референдум за независимост на иракски Кюрдистан. Турският президент Реджеп Тайип Ердоган дори предложи да бъдат наложени санкции на автономния район в северната част на Ирак. Турски и иракски сили са започнали съвместни военни учения на границата между двете страни, съобщиха световните медии. Те бяха обявени след провеждането на спорния референдум за независимост на иракски Кюрдистан. Турският президент Реджеп Тайип Ердоган предупреди, че турската армия е готова да предприеме необходимите стъпки и предложи да бъдат наложени санкции на автономния район в северната част на Ирак. Срещу референдума се обявиха Турция, САЩ и Иран, а Върховният съд на Ирак обяви допитването за незаконно. Иракският премиер Хайдер Ал-Абади нарече референдума противоконституционен и беше категоричен, че правителството му няма да обсъжда резултатите и възможно отцепване на районите, контролирани от кюрдите. Над 90% от иракските кюрди гласуваха в полза на своята независимост. Те отбелязаха резултата с празненства в Ербил, столицата на иракски Кюрдистан. Избирателната активност на допитването беше 72%. Проектите за придобиване на военна техника за трите типа войски ще се движат заедно, съобщиха от Министерството на отбраната, така към желанието за закупуване на нов изтребител за военновъздушните сили и кораби за морските сили ще се търсят и машини за пехотата.
Проектите за закупуване на нов изтребител, нови кораби за военноморските сили и бронирани машини за сухопътните войски ще се движат заедно. Това обяви заместник-министърът на отбраната Атанас Запрянов. Всичко по трите проекта е готово, като само финансовата част задържа изпълнението им. Чакаме в момента решението на парламентарната комисия по проверката на процедурата за самолета. След като излезе доклада на комисията, ние ще се съобразим с този доклад и сме готови да продължим с рамката вече, която включва и батальонната бойна група, бойната машина на пехотата. Тоест, ние ще помолим нашия парламент да утвърди проекти за инвестиционни разходи за самолета, за корабите както и да добавим проект за инвестиционен разход за бойна машина на пехотата. Запрянов е категоричен, че няма да има проблеми с добавянето на искането за закупуване на машина за сухопътните сили, тъй като това е договорено и на консултативния съвет за национална сигурност на тема отбрана, който се проведе през май. За сега имате проект, вие го знаете този проект, за разсрочване на самолета до 2028 година, до 2022 мисля, че беше кораба, и до 2029 бойната машина, но само за определен брой машини. Така че ние чакаме парламента да се произнесе по самолета, за да направим нашите разчети и да имаме окончателно предложение. Относно друга амбиция на ведомството, бюджетът за отбрана да достигне 2% от брутния вътрешен продукт преди 2024, както се разбраха държавите членки на НАТО, желанието е това да стане дори по-рано. Ние започваме преглед на изпълнението на програма 2020 и план 2020 и от изпълнението, и част от това изпълнение е именно разработването на националния план за постигане на 2% от БВП за отбрана, така както е планирано в решенията на НАТО от Уелс до 2024 година. В плана обаче още не е решено дали до 2024 или по-рано ще трябва да бъде постигнат тая норма. За сухопътните войски ще се търсят 198 машини с задвижване на 8 колела. Военен почина на полигон Сливница, след като се самопростреля след занятие по огнева подготовка. Инцидентът е станал след приключване на занятието с картечница Браунинг от въоръжението на бойната бронирана машина Guardian. По случая се извършват съответните процесуално следствени действия. Силна буря в Пловдив изкорени дървета. Едно от тях премаза два автомобила в центъра на града. Изсъхналото дърво се е счупило още в основата си. То се е стоварило върху два от леките автомобила, които били паркирани наблизо. За щастие, по време на инцидента в колите не е имало хора. Дървото е част от намиращ се до улицата, парк, в който често играят деца и се разхождат възрастни хора. Не е ясно защо не е било премахнато до момента. Материалните щети по колите са значителни. От силната буря се срути таван в данъчната служба на улица Радецки в Пловдив. Инцидентът е станал около обяд в чакалнята за граждани. За щастие няма пострадали, като процесът на работа не е спирал, обясниха от приходната агенция. Лондонската полиция евакуира метростанция Tower Hill след съобщение за малка експлозия. От полицията уточниха, че инцидентът не е подозрителен и не става въпрос за терористичен удар. Те обясниха, че пожарът е бил предизвикан от прегряване на зарядно устройство за мобилен телефон. Не се разглежда и като свързан с тероризъм, съобщават британските медии. Инцидентът обаче предизвика паника сред пътуващите, които напуснаха метростанцията, тичайки. Има данни за няколко пострадали при блъсканицата. Припомняме, че преди по-малко от две седмици взрив избухна на метростанция Парсън Грин в Западен Лондон. На властите го определиха като терористичен удар. Повече от 20 души бяха ранени, но за щастие нямаше жертви. Голям горски пожар в Калифорния предизвика евакуацията на стотици домове и изгори над 700 акра земя, предаде агенция Reuters. Огънят се разрази близо до града Анахейм. Пламъците бързо се разпростряха, а близо 200 пожарникари все още се борят с стихията. Дим можеше да бъде забелязан на километри и предизвика безпокойство сред пътуващите по главния път 91. Няколко ленти за движение на магистралата бяха затворени като мярка за сигурност.
Лукойл Академик се класира за следващата фаза на шампионската баскетболна лига. Изтеглиха и жребия за осми на финалите за Купата на България. Това са само малка част от акцентите в спортната ни емисия, която започва след секунди. Веднага след нея е и прогнозата за времето. Аз ви желая спокойна нощ!